Здравейте хора и добре дошли в новото видео на Гапчо 15. Днес ще играем Minecraft Squid Game с тъклата и ще видим дали ще успея. Сега чекаме да се пусне мапа. Сега се абонирайте за канала, напишете какво ако искате друго да играя. Да започваме. Окей. По-добре да не падаме. Тук, за да не умре, така ще сейваме. Сега. Ляво или дясно? Дясно. Окей. Умрех. Добре. Спазваме се тук. Добре. Сега отиваме там. Според мен може би е така. И е 20%. Айде. Не. Защо? Окей. Тук има табели. Добре. Вече го минахме от третия опит. Супер. Абонирайте се за канала и оставете лайк. Окей, послушайте тия две табели. Успях да мина от третия опит. Абонирайте се за канала, пишете коментар, лайк и от мен чао!